Призоваването от органите на МВР често пъти следва да бъде с призовка, но може да бъде и по телефона. Най-важното, което трябва да разберете, ако ви извикат от полицията, то е в какво процесуално качество ви викат. Т.е. дали сте като свидетел или като обвиняем, защото последиците са и различни. Не може да откажете да се явите. Съгласно наказателно-процесуалния кодекс, при необоснован отказ може да ви бъде наложена глоба и принудително довеждане. Най-доброто, което може да направите за себе си, ако ви извикат от органите на МВР, е то да потърсите адвокат. Какво може да направи адвоката? Адвоката ще следи как протича разпита, съответно дали се спазват в цялост вашите права. Другото нещо, което е много важно, е как са формулирани въпросите, на които вие трябва да отговаряте. За да може отговора, който вие дадете, да не ви нанесе както по отношение на вас някаква вреда, така и по отношение на ваши близки. Въпреки че в повечето пъти, когато ви викат на разпит, в полицията ви казват, че разпитът е неформален и на практика вие нямате нужда от адвокат и това евентуално може да допринесе за влошаване на вашето положение, моят личен съвет е винаги се обърнете и потърсете съдействието на адвокат в съответната област.